Здравейте! Ако имаме лошо оросяване по крайниците, ако ни измръзват крайниците, когато паднат температурите, даже с малко градуси, м вероятна причина е да имаме травма от детството, е тук в тила или някъде по главата, но най-често е тук отзад в тила, от ляво или от дясно. В зависимост от това, къде ни се проявява м тази липса на оросяване и стиване на крайниците, може да разберем откъде ни е удара. Още една диагностика, която може да направим е този удар се е записал някъде в зеницата ни. Ако отидете на юрисолог, за да ви погледнат зеницата, ще разберете къде е удара. Дали отпред, дали отзад, отстрани, отляво, надясно, какви нарушения всъщност имаме. Искам да ви дам едно бързо упражнение, с което мога да си помогнем, разбира се, за да може да м оправиме частично този проблем, който имаме, защото той няма как бързо да се възстановиме, да оправиме това състояние наше, но ако сме последователни в това упражнение, което ще ви покажа, много вероятно е да постигнем доста добри резултати и с времето това нещо да, да очуми, да нямаме вече тези студени крайници. А затова свиваме юмрък и започваме един масаж, като започваме по целия скалп, по кората и най-вече тази част, която е ето тук отзад, отляво и отдясно, с двете ръце го правим. Ако намериме точката, която е болезнена, отляво или отдясно, ние ще разбереме къде ни е тази травма. В момента даже леко да се натиснем може въобще да не ни боли обаче когато натиснем малко по-силно отдолу на черепа е възможно да откриете такива болезнени точки. Това ще ви даде информация всъщност че някъде назад във времето сме имали травми и тези травми е хубаво да ги възстановиме да направят така че Тялото ни да е балансирано в равновесие. Ние да открием нещо, което се е случило назад във времето и не си спомняме за това. Може да било наистина в ранно детство. Откривайки тези болезнени точки, е хубаво, докато ги откриваме, и на тях, да почнем да въртиме главата, за да може да отпуснем малко по малко тези кръвоносни съдове, които вече с времето е възможно да са деформирани и да отпуснем тези. Връзки, които имаме, които а, минават по цялото тяло, защото всички малки мускулчета, всички неврони, всички, а, цялата нервна система, която всъщност а, от малките мускулчета в главата е свързана с големите мускули, т.е. малките мускулчета на главата управляват големите мускули. И това с време, когато имаме някъде нерв. Когато имаме блокаж, когато имаме разширен или стеснен кръвоносен съд, когато имаме деформации заради различните травми, които сме получавали, е важно ние да ги балансираме. От едната, от другата страна. Винаги правим упражненията от ляво и от дясно, за да може да балансираме. Но най-важно е да намериме тези точки, които са някакви скрити точки, които са болезнени. Ние ги установяваме последствия, че, че има тази болка. Даже в момента да не се проявяват като болезни. Разтривайте и ще видите и от тези точки, ще видите как ръцете ще започнат лесно да се отпускат, да започва кръвообращението, да работи и да се кръвоснабдяват. Другото, което може да направим е наистина да работим с ръцете, което съм го показал много пъти, след като напипаме тези болезнени точки, веднага да отидеме в ръцете и да направим ето, това упражнение с разгъване, изгъване, разгъване, сгъване. Даже в някои случаите може да хващате топка за тенис или кърпа свита, за да може да нормализирате. Това упражнение съм го показва как мога да нормализираме даже кръвното ни налягане. Натиск до 30%, стискане до 30%, нормализира високо кръвно го сваля до ниско и ниското съответно го покачва. Но в момента направете така, че с високото ниско кръвно налягане вие да направите така, че да възстановите ако сте имали някакви травми в а, главата, в тила отзад. Това беше упражнението подходящо за тези студени дни, които идват зимата подходящо за възстановяване частично или в някои от вас ще се получи в много по-голяма степен, но продължете да го правите. Последователно с отдействие ще постигнете много добри резултати. Бъдете здрави, до нови срещи!